пея и плача за теб, родино. Броим години, а още боли за кръв пролята, за черно бесило, за белите кости по нашите земи. Как се забравя майка хайдушка, кървави ризи права в нощта, сама му дала бащина пушка, на бой да тръгне за свобода. Как млад войвода на смърт отива, с бяла риза стегнат, да мре. Как мъжка майка рожба затрива, вярата българска да не даде. На Калиакра млади девици, плитки момински сплели на сноп, литнали дружно 40 птици, морето бурно им станало гроб. Виж, още свечат бели фенери, там на оборище, в тъмния лес, зове Бенковски, нека трепери от страх и немощ турския фес. Майчице мила, как се забравя ножът на Кочо с димяща кръв, тлееща още в батак жерава, турска потеря, жадна за стръв. Как не иде стърчи грозно въжето, съскат куршуми, плачат жени, над Перущица черней небето и Панагюрище цяло кърви. И не забравям Ботев и Левски, и Шипка, дето ми спира дъхът, на моите внуци в тъжните песни, на Боримечката жив е гласът.